Здравейте, приятели, здравейте, скъпи чиранове! Асиагрос магазина с актуални цени. Сега ще си имаме Асиагрос, знаете магазин, точно до Ераста мола. Локацията също ще оставя на коментарите, ще фиксирам, приятелки. Има и нови продукти, които след малко колежката научи всичките, ще ни обяснява. Мен ми трябва четка за Атлас, четка за Денис. И също мокри кърпички за тях. Влизаме, айде, палеца нагоре, да се абонираме канала. Асиагрос магазина, влизаме да видим какви промоции има. Добро утро! Здравейте! Така, и клиентите идват. Асиагрос сутринта рано, саба. Така, влизаме в магазина. Палеца нагоре, да се абонираме канала. Первол, любовта с Первол продължава. 4 литра, 200 лири. 4 литра, 200 лири. Я да видим от тази страна. Первол. Видяхме цената. Турсил и Вернел. Вернел 3 литра 87.50 литра. Приятели, 87.50 лири. 3 литра. Бинго също има, приятели, 119 лири. Лирата, актуалния курс, приятели, кач пара? 500. Хайде сега влизаме с Ренакс Доа. Ренакс 8 кг, 155 лири. Пред 2 месеца си снимахме магазина, 155 беше и сега е 155. Хайде бе, няма ли да се изпукаш? Значи оригинално. 155 лири. От другата страна, какво виждаме? Персил, турсил и Омо има нов продукт за бързо пране. Приятели, ето, за белите. Омото има и тук 7 кг половина. Ринсо 10 кг 295 лири. Я да видиме. Бинго 9 кг 325 лири. Ето тук, приятелки, ще видим сега АБЦ. АБЦ 10 кг, най-много от това ви вземат. Сега, искам да покажа Вениш продуктите. Вениш, Порчус, също за къщи, 69. Ето това. Насякъде 320 лири, тук е 255 лири. Вениш. Машалла. Продължаваме, приятели, Вениш. Другите продукти много се купуват. Вениш, приятели, от тук 179 лири. С подаръка, с промоция. И отделно също може да ви вземете, приятелки. Продължаваме с Доместос 42,5. Ето. Тук Доместоса видяхме. Продължаваме тук с Юмош 89 лири. 95-97 съм виждал на други магазини. Тук е 89 лири. Юмош 105 лири. Намира Алексиева любимото. Ето това. На моята прекрасна жена. 105 лири. Това. Омо Котител на Доа. Много ви вземат продукта на Доа. 72,5. Доа. Пеас сапун. 33,50. От това лаванта бахче. Е това друга миризма. Я да видим тук на Доа. 29,5. Ето араб сапуно. Ние къщи с това чистиме също, приятели, 33,5, 33 лири. Значи това колко ще идва? Лев и 60 там някъде ще идва. За мивките, за баня, за кухня, ето това. Наистина много проблеми оправи. Тръбите става чисти. 43 лири, приятелки. Омото Експрес Фреш. Това също е ново, приятели. За 15 минути бързо пране, приятели, Омо Експрес Фреш. Кач пара горе-долу, колкото другите омота. 149 лири, приятелки. Сега има клиенти, нека да продължаваме от тая страна. Сенсо. Хартия за кухня. 12 броя, 99 лири. Ето това. 99 лири. Ето това, туалетната хартия, Сенсо, също има. София, приятели, 32 броя, качпара 245 лири. Палмолив, шампуаните и сапуните. Тук, като влизате в тази страна, приятели, миризмата много приятна. Сапуни, различни сапуни. Да видим сега Дав, колко струва? 85 лири. Head and Shoulders, който ползвам аз с лимон, 97 лири.
Продължаваме. Clear 129 лири. Да видим, след малко ще се връщаме тук също. Прима дали купуват много? Не много. Значи тук на изгодна цена излиза Önle 250 лири, номер 5, 82 броя и Molfix също много вземат. Molfix тук наистина изгодна цена и Önle най-много вземат. Ние в момента ползваме номер 4, номер 5, цената 250 лири, колко броя? 82 броя има вътре. Тук естествено на Канс продуктите има. Къщи имаме ли нужда да вземем ли Прима Актив бебек? Ето 216 лири. Къде е това? Тено цената да видиме. Тено цената 149 лири. Тено цената. Естествено тук какво има? Фамилия 40 броя. Цената 235-240 лири, 40 броя фамилия, тежката категория, знаете. Папия, фамилия и другите също има. Ето. От тук ще ми трябва мокри кърпички за децата. Какво ще ми трябва още? Ето. Четка за Денис. 29 лири. Мери Алексиева специално ги поръча да ги взема. Връщаме се обратно, приятели. Ето да видите магазина на части. И другите неща ще видим. Сапуните, да видим. Хаджи Шакир Агата 46 лири. Дуру сапуните 74 лири. Така, да видимете. Това зеленото много хубаво мирише. Далан също има 57. Дав сапуна, който обожавам аз. Дав 32 лири. Течен сапун на Дав 99 лири. Продължаваме. Ето тези казахските с хубави миризми 34 лири. Тук кое пропускаме? Канс. Ето тези също много ползват, приятели. Елде Канс много ползват. Тук естествено с промоция биралана бирбе дава. Един вземеш и един подарък получаваш. 55 лири, който виждаме. Хаджи Шакир Агата. Колко? 52 лири. Ренакс. Много купуват това Ренакс. Точно за миалния, приятели. Колко има вътре? 33 таблет има, 169 лири на Ренакс. Това, който виждаме на Спаркс също има. Ренакс е това. Да видим. Това нов спрей 65 лири. За колата по-удобното ми дадоха да пръскам. Значи Велнакс, ето тези. Велнакс, изгодна цена излиза, приятели. Трички, колко? 42,5. Това много тежко, бе. Едрички, материал има вътре. За къщи трябва да ви вземам. Аз туалетната съм много с критерии. Туалетната е най-важното място. Туалетната. Ото Сюнгер 25 лири. Когато ще мием колата, трябва такава гъба. 25 лири. Продължаваме. Кое? Первол показахме 4 литра 199 лири. Ренакс показахме 155 лири. Канс. На Канс също има 9 кг Канс 250 лири. Мулти ензиме 66 пъти пране. Тук на руски ли пише? Супер. Персил. Турсил 10 кг 345 лири. Ето вижда колко много богат избор има на тая страна, който виждаме Доа. Ето. За кухнята, даже с приятни миризми, с лимон, с цветя. Колко е цената? Ето. 27,5. На Циф, хубавата марка, също има 65 лири. Продължаваме. Хайгеник 62,5. Тук видяхме. Ватан. 105 лири ватан. Малко объркано продължаваме видеото, но доста неща виждате. Елидор 105 лири с подаръка. Елидор без подаръка 90. Тогава с подаръка без 105 лири по-изгодно излиза. Глис 96 на Елидор. Различни модели. Тук всичките има. Дав видяхме. Комили също виждаме. 27,5. Бая изгодно. Ето тук са с плодове, които са с сапуните. Препоръчвам ви да пробвате поне веднъж, да видите каква е разликата. Önlem. Говорихме за памперсите, за децата.
изгодна. Ето ядките от тук започват, продължават, много ви вземат. Ето тук ядките много ви вземат, приятели. Вие казвате, не излиза сметката, ама ядките много ви вземат от тук, не знам защо. Може би заради вкуса. Такива мъжки продукти, Дерби Арко също има, Арко 37,5. Дербито колко е? 29,5. Индустрия зинджир комплекта 400 лири. Парфюми също има за дамите. Ето, за дамите от тая страна всичко има, приятели, приятелки. Ето, това е 42,5 балсам. За макияж, за гримиране, абсолютно всичко ще видите. И тук фондотен, мисля, че това е ливал 42,5 лири. Така, и тези всичките искам да ги взема. Ето тук също има. Молифи, 29 лири. Продължаваме от тая страна. Естествено, мъжко бельо, дамско бельо. Тук на тая страна може да видите, който. Така, тук какво е? Ята коридор. Тут, значи, това е като фитата ли? 60 на 90. 179 лири за болните. Приятели, приятелки, също за възрастните хора, 30 броя XL, 425 лири. На Канс също има 525 лири. Ето тези продукти, знаете, приятели, по 79, по 65 също има. Аман Кардашин коста тук. Ето такива. Бомбите също има. Боксърки гащи също има. Пантера тук. Я продължаваме от тук, тая страна Unibaby, 99 лири. Ние ползваме вкъщи. Ето това Далин, 105 лири. Значи за децата мокри кърпички ще ви вземам. Но от тези ще ви вземам. Много ползваме вкъщи за децата. Ето, когато за детските дрехи ще перете 147 лири. Приятели, приятелки, тук има на Далин. На Unibaby също има. И колежката Мила Джелебова е тук. Здравей! Чорапи трябва ли ти? Виж тук. Всичките чорапи 12,5. Така, тук. Ето, Ало Бейби също има. LD също има, приятели. 19 лири. Мокрите кърпички. Я да видим тук. Ще ви вземам тези 29 лири. Я да видим. Вода за уста. 149. Това колкото е домашна ракия, бе. Много голямо това. Значи има малко по бутика. 99 лири. Хората, които ще пътуват за колата, могат да вземат такава малка кутия. 35 лири. Я да оставим ракета там. Листерине. Ето с по... това на сметка излиза много. Да, голямо шише с малко. Я дай да направим така. 100 лири аз да давам, 39 лири ти да даваш, ти да получаваш това, аз да получавам това. Става ли? А на Colgate също има 85. С малкото. Така. Ще ви вземем четки за зъби. Ето. Най-много аз обичам оферти. Така. 105 лири. Пастата и четката. Пастата и четката. Пастата и четката. Сенсодин. Приятели. Норишката. Отдавна не сме казали. Норишката. Сенсодин Нориш. 79 лири. Colgate. Естествено. Изгодни оферти. Тук има 49, 89 лири. 17,5. 43 лири. Тук има още едно предложение. Я? С... Как се казва? С нане. С ментол. Качи парабла? 52,5. Сега продължаваме от тук. Естествено за по-големите. Ето четките, трите приятели, 59 лири. Аз си грос магазина. Мира Алексиева. Ние вземем от тук. Първо аз чупи, после Денис чупи. Значи трябва да ви взема 2 броя така. Нека да чупят заедно. Поне 3-4 дена да ползва моята прекрасна жена. Пак е файда. 2-3 двечки трябва да ви вземам. Я да продължавам от другата страна. Да видим тук джунджуриките. Далин. Макар да ще ми колко сладка бутика. 93 лири. Оп. На Unibaby. Бебек колония са. Това за какво се ползва? Също за хигиена 47 лири. Продължаваме с Себамет 340 лири. Има и тук всякакви продукти, които може да откриете на Пантен, също Лапиден. Знаете за какво се ползва? 39 лири. Гадна му е малко миризмата, но върши работа. Вид по газарското. Аз ползвам вид. Значи, не мога да търпя това. Миризмата на Лапиден. Но
Заради цената мога ли да потърпя? Естествено ще потърпя, аз съм голям пинтия. Сега тук също такива джунджурики виждаме. Не трябва да замери и нещо здраво. Ама децата все ще ги чупят. Това ще върши работа. Здраво, колко да е здраво. Като постъпваш веднъж, заминава за Велинград. Пюр, ето, 124. Това са за мъжките продукти. Боя за музичните клетки. Това е новото изречение за коса. 99 лири палет. И тук също има 65 лири. По-изгодно 99. Обаче има две тубички за... За боядисване. Тези, които имат много коса. Сега, Мила Джелебова, я мине на тая страна да ни обясняваш тук какви са тези продукти. И сега, аз се грос магазина се. Защото видях огромно количество нови продукти. Да, аз се грос магазина се намираме. Сега обясняваме за козметичните продукти. Това какво е? Е за... Ракия от лимон? Не, за лице и тяло. Масло. С чия и... Цената? Реших да го 99. Не, цената трябва да е някъде там. И сега видя. Ще обяснявам. Тук всичките? Слънцезащитни. Много е важна слънцезащита. За кожата. За кожата. 50 фактора ли това? 50 фактор, да. Има и 30 фактора. Има и 30 фактор. Аксвел, веригата. 50 фактор за по-светли и чувствителни, 30 фактор за нормални. Удари един палец и сабон, за децата грижата е много важна. Това за децата. Фейс. Откъде ви взе? Там. 89 лири. Не. Това е 89 и също другото. А с това ставаш по-черен. Тези двата продукта са за почерняване. Те са без слънцезащита. Вече всеки сам си преценява. С това ставаш по-черен. Слънцезащита. Има продукти. Цената 99. Така могат да се ползват и за лице. Важно е за чувствителните кожи и зимно време. Всички сезони под грима да си слагат слънцезащита. Супер. Има и други по-удобни продукти тук. Абсолютно същото. И серумите има тук. Точно. Това много питат. Гьозалта. Да, където около окото. Тук са продукти за грижа около очите. Изравняване на тена за тъмни кръгове. Фини бръчици. Цените са по 5 лева вървят тук 99 лири. Тук за какво става въпрос? Пред малко ще да кажеш някакви думички. Така, това е гел за... С алоe вера? С алоe вера за лице и тяло. 89 лири. И за рани, слънчеви изгаряния. Това пак за изравняване на кожата. За цялото. Това е... Те са с колаген, така ли? Да. Кютен. Това е за след слънце, за деца. Тук за какво става? Шампуани за коса, за изглаждане, подхранване, с витамини. 75. Витамин. 79 лири. Витамин А, Б, В, Г, Д, Ерголемер, малък. И кратко има ли? Б3, Б5 има. Приятели, Аксвел, веригата. Тук всякакви продукти може да намерите. Между другото. Какво това? Преди няколко дни все пак ги видях тези продукти. Взех си този шампуан. Трябва да ти кажа, че много нежен и приятен аромат и много хубаво почиства кожата. Хем за тялото, хем за косата става. Това си е само за тяло. Това е за коса, също много хубав продукт. Цената на това 59 лири. Значи 3 лева може да се каже. Значи клиента пазаруват, който много хубаво. Сега тук за какво става въпрос? Почистване на лицето и дълбоко почистване. Това е с мая от рози. Мая от рози? Да, течно е много приятно шишенце. Да. Много нежен аромат, не е натрапчив. Хубаво почиства кожата. Да се похваля. Това за какво става въпрос? Имаш ли представа? Това. Алабалък яо. Алабалък масло с риба? Да. Не калабалък, алабалък. Алабалък сорта на рибата. Алабалък, не калабалък. Тук много продукти има. Така, имаше... Хидрабек бейби. Какво имаше? Love Butter Hair Food. Джунджурики. За подхранване. Това специално за... За мъжете? За мъжете. Ман Кардашиан. Мъжете купуват такива продукти? Купуват. Да, тайно-майно купуват. Аз така... Това какво е? За вежди? Подхранващи продукти за гел. Серум. За вежди и мигли. Да, серум за вежди мигли.
Хората, които нямат, ще расте ли? Бъкъм. Значи, да. имам вероятност да такова. Значи, тук продуктите видяхме. Така. Като и... А това какво е? Фрам? Това, Сирке, оцет ли? това е да, за косата. Тоник за косата. Ако От ползваш всичките продукти в едно време, на какво ще стане на косата? Ще расте по... Да, бе, да. Значи, внимателно, Голяма и все здрава. пак трябва да знаете какво ползвате. Доста хора питат, не сте стояли тук, не сте обясняли за нещата, тъма с новите продукти. Горе-долу се опитахме да обясняваме. Има доста продукти, които за файда. Ето това какво е? Марине. Крем. Какво? Нали питате за масажни кремова? А, Ето има го. ли? Един е Ремидор. На какво мирише? Не знам. Това е с ягода. Не. Ремидор и Масажни Аледжа. крем. Масажни кремова. Ага. И също хранва кожата. Да. 79 лири, приятели. Всякакви тук неща ще намерите. След малко ще ви показваме още един щат. Нека да продължаваме. Цената на това ракия от лимон да видиме. Тук Аксвел Читач. Значи цената ето. Това ли е? Карасел. Не това. Карасел, това е. Серум. Ето, да не е това. Не, това е на той. Я иди питай на цената колко струва. Що ми настояваш да показвам това нещо. А тук също някакви кремове, джунжурики, мунжурики също има. Значи най-много какво вземат. Ето пред малко той ми показваше. Значи качпара 89. лири. Четка за главата. Може да се открие. Колко? 89. лири. Браво, 89 лири. Ето тук беше 89. Кажи му да изкара някакъв... Ще изкара. Да, тук също. Това за какво се ползва? Ана. За почистване на езика. Да, Мира устата. Алексиева. Много ще зарадва на това нещо. Аха. Значи две трябва да вземем от това. Зеленото за мен, червеното за Мира Алексиева. Ама езика ли почиства? Ти обичаш оранжевото, за теб оранжево. Оранжева има, да. Качпара 20. Това ще почисти езика, така ли? Да. И тогава ще говоря по-възпитано ли? Възможно е. Защо не? 29 лири след малко ви вземам зеленото и оранжевото. Така, тук нещо сме пропуснали. Двечки, тези ще ви вземам децата да ги чупят отново. Хоп. Джунджурики колкото искате, приятели. Сега показахме тези новите продукти, които ето салоните за барбар. Салон за кръста също пазаруват от тук ето този продукт. Морфокс. 92,5. Я да идеме там да показваме. Ядки също има магазина. Перинни препарати. Джунджурики също има. Я да видиме. Тук има продукти за отслабване. Специално кафетата. Кафетата за ослабване. Половин час преди Я от тази страна да си има много слънцето пречи на камерата. Половин час тези продукти за отслабване, половин час преди закуска на гладно се изпива, се разтваря. Това на гладно мога ли да пия? Може, да. 249 лири, това кафе. Кафе. Това какво е? Колабел. Колабел с колаген. С колаген 225 лири, а това също е L-карнитин. Да. Пак за ослабване тук. Да. Хората, които искат да ослабват, заповядайте, приятели. Има с кафе и има за дамите за хубав за поддържане на кожата и бюста. Бюста ли? Гърдите, да. И за мъже повдигане на либидото. Хранителна добавка. Чакай сега, това аз ще обяснявам. Това, приятели, искате да направите деца, купувайте. И колаген. Чета въпроси. Ами има ли... Качпара, цената на това кемика 275 лири. Това, приятели. Значи цената на кафета 249 лири, 225 лири с колагена. Продължаваме с какъв питат колаген? И за вегански витамини, хранителни добавки. Ето. Цената е 199 лири. Бре, Кардашин. Долу какво има? Пак е за регулиране. Това Валиде Султан. Валиде Султан. Пак е витамини и продукти за отслабване. 99. Продукт за детоксикация на 25 дена ползвате и детоксирате тялото. Качпара? 225. Е, това нещо много купуват от тук. Вътре има крава ли? Каква? Не. Снимката на крава. Колаген. Качпара? 600? 650 лири. 650 лири колагена.
Приятели, Валиде Султан също тук виждаме. Витамини за децата. А, Б, В, Г, Д, Р, голям Ермалък, всички всякакви видове. Всичките повишават имунната система. Сонера, бе, буне? Значи, господа, това ви вземате, хоп, така, и това ви вземате, хоп, лека нощ. Няма да ви е лека на нощта, ще има повече, да, ще има повече атракция. Я да продължаваме с това витамин С, цинко. Така че пара цената? С 5 вида колаген. Чакай сега да не се бъркам тук аз. И аминокиселини. Доста хора питат за това. 199 лири кутийката. Да. Значи продуктите видяхме. Аз много ми интересно, ще пробвам от това кафе. Аз без това малко ослабнах. Ако има ефект на това, ще кача рез. Ослабнах, приятели! Така, показахме тук. Хоп. И тук показахме продуктите. Приказвахме си. Аз си Грос магазина. Приятели, приятелки. От YouTube видеото също може да гледате. Това ще се качи в Facebook, в YouTube. Може да гледате от двете страни. Така, кое беше на мен любимото? Ето 40 броя. Пред малко семейството също визе от Пловдив. 40 броя. Тено, също 149 лири. 32 броя. Продължаваме. Ето, това не е за пропускане. 69 лири биоблас. Това, хоп, продължаваме. Омекотител на любимето на Мери Алексиева. Така, това 105 лири. Тук не е за пропускане, кое е Ренакс. Приятели, Ренакс, наистина. Перос, 7 кг, 235 лири. Но аз ви препоръчвам да ви вземете Ренакс. Ринсо с лимон, 10 кг, качи парабило, 295 лири. Вениш продукти видяхме. Ома бързо и ефект видяхме. Ренакс, Ренакс, Ренакс. 8 кг, 155 лири, приятели, приятелки. Финиш, Фейри. Този път ще покажа Пирил. Пирил също може да ви вземете. Тук има естествено Фейри. Такава туба, 109 лири. Но заслужава си поне веднъж да пробвате Ренакс. Това, което виждаме, 33 таблети, 169 лири. Малко по-изгодно излиза, приятели, приятелки. Кое нагоре? Палеца нагоре, да се абонираме, да следваме страница семейство Алексия в Facebook. Качваме и видеа там. Може да се поделите с вашите приятели, приятелки. Номер 5. 250 лири Önlem. Памперси. Ние почнахме с Прима, но нали, децата вече на 11 месеца серат яко. Приятели, сега, от тук какво ще ви вземам? За децата, вземам мокри кърпички. Така, мокрите кърпички ви вземах. И от тук четки ще ви взема. За Атласчо. Хоп. За Денисчо ви вземах. И друго, Мери Алексиева много ще зарадва на ето това. Езика за почистване, приятели. От това ви вземаме. Зеленото за мен. Не, оранжевото за мен. Зеленото за Мери Алексиева. Хоп, продължавам. Чакай. Гребен. Сега се сети за името на това. Хайде да ви вземам това. Дали ще я хареса? Това, нещо по-цветно. Това ви вземам. И от другата страна да ви вземам. Нещо различно. Така, качи пара това. 25 лири. На центъра продават на 3 пъти по-скъпо, да знаете. От тук нещо интересничко. Това няма да й хареса. Така. Я да ви вземам с цветенце. Така, това качи пара. 60 лири. 3 в 1. Качи пара беше, качи пара. Махмуд Агата. Ето, тук е Махмуд Агата с чашката. Качи пара, бе? 169. Колко каза? 169. Как ще навари, че не? 42 бройки с чашката. С чашката, което е много важно. Колко добре е научил български. Браво. Ядки, пъстъци, лешници също има тук приятели, приятелки. Палец са нагоре, да се абонираме канала. По-спокойно обяснявам сега. Лирата 500, приятели. Ако нещо показваме за 100 лири, то означава 5 лева. Да знаете, приятели, приятелки. Да се абонираме канала и да следваме семейство Алексиева страницата. Локацията долу фиксирам.
Асиегрос, Google, както адреса, срещу съдебната пала, голямата заграда до Ераста мола. Има къде да се паркира, ще мушите колата и идвате пазарувате. Сутринта раничко, сабах лей, много приятно става. Палеца нагоре да се абонираме канала. Чао!